Бебето ви започва да отказва последната дрямка. Това е един от знаците, че е време за преход. Ще ви кажа няколко думи за прехода от 4 към 3 дневни дремки, който обикновено се случва около 4-5 месец. В този период може да забележите трудност при приспиването за последната дрямка. Дрямката става много кратка или бебето започва да я пропуска. Повече въртене или протест. Вечерното заспиване се разклаща. Понякога и нощният сън става по-накъсан. Как да помогнете? Ако детето изглежда бодро и не заспива, удължете интервала с 5 до 10 минути. Не удължавайте всички будувания наведнъж. Започнете само с един интервал. Ако последната дрямка отпада, не я насилвайте. Слагайте бебето вечер по-рано за нощен сън, за да избегнете преумора. Преходите са естествена част от развитието. Следвайте бебето. Ако искате всичко за преходите по-подробно обяснено, вижте статията в блога. Линкът е в био или